имаме 3D визуализации в лицето на Живко Попов и Светлозар Нейков. Също така няколко участника с много интересни фотографии. Това са Камен Тодоров, по време на вечерта ще научите малко повече за тях. Валерия Николова и фотография на Светло също така. Като така най-голям фрагмент вземат отново рисунките. Имаме също и няколко арт-колаборации отново между рисунки и стихотворения. И само ще ги спомена накратко. Отдясно наляво първите рисунки са на Станимира Михова на цветя. След това има доста интересен набор от рисунки на Юлика, Мария, Светло, на Теджи Русева, както и на Надя Ларидър, която освен че рисува и поетеса и по време на вечерта ще имате възможността да чуете някои нейни стихове. Също така може да видите на третият картон много красиви рисунки на Цветелина, които са нарисувани, вдъхновени са от психологията на Нетко Христо. Тук виждате на Яна Георгиана Желязкова. Желязкова, извинявай, Янче. И нейните стихотворения се представят за първи път пред публика. Да, трите отдолу. Да. Както и стихотворение на Димитър Димов. Той участва с още няколко свои стихотворения, които са представени в страна на изложбата. И последните ни участници, Калин Кирилов Гон, с рисунки и стихотворения, както и Владимир Генчев със свои картини и съответно Димитър Николов с стихотворения. Някои от участниците, ако желаят, разбира се, през тази вечер ще могат да прочитат, да представят нещата си. Така давам думата на нашия водещ. Мерси. За който не знае, казвам се Светло. Също искам да добавя, че авторите на всички тези произведения, повечето от тях са тук. Тоест, може да ги намерите, ако се интересувате, примерно, от това на кого е, казвате кой е този автор, ще го намерите с публиката. Интересното друго, което е, че можем да направим и колаборация, която в момента се случва във Facebook. Повечето хора се вдъхновяват, защото нещата ги има във Facebook. И след това решават да напишат нещо или да нарисуват нещо по някакъв текст. Така че всичко е свободно. Вечерта на таланта е един постоянен процес на творение. Ще има вечер на таланта 4. Като for those that don't understand Bulgarian language, this is a Talents Night 3, and we have different artists that they were making art. Some artists were inspired by the art, and they wrote some poems or also there are photographs and 3D designs. You will also find in this evening performances by guitar and piano maybe. We are also waiting guys from Ukraine who have a message for peace. So they are traveling by their bicycles, and they were in Dobrich before 2 hours. And after 2 hours they will come here, or maybe 1 hour, and they will play for us something special, which will be the message for peace with their instruments. So this is for foreigners. Окей. Предлагам да започне така. Който първи желая да се представи, просто да дигне така ръка и той да започне вечерта с представяне. I'm suggesting like this, to have no order, but who wants to present themselves in the moment, just to raise hand and we'll bring him. Yes? So who wants to be first? Кой иска да е първи? Okay, first will be Yana Gargana. She's drawer.
Тази вечер само да спомена, че представяме също така и пластики от часа ми по скулптура. В Солидарен център Варна водя часове по рисуване и по скулптура. Значи, тук имам само да спомена за Солидарния център, че самоиздържащо се място, където правим най-различни курсове и уроци, които са напълно безплатни. Значи, това са скулптурите на повечето на учениците. И това е от часа от арт-улицата на Яница, която не я виждам, тя ма е навънка. Тук съм представила 3 мои стихотворения и смятам да ви прочета едно от тях. Някой ден ще дойдеш ти при мен и песен свята ще запееш. До мене тихо ще приседнеш, да си кажем думи скъпи. Очите ти като кристали ще блестят и погледът ти дълбоко в мен ще бъде вперен. Двама с теб ще бъдем братство и любов и през скъпи песни ще запеем. Нищо няма да ни спре, с невидими криле ще полетим към безкрайни весени. Ще открием нови светове, за да преоткрием собствената си душа, да спрем да бродим като гладни зверове на тази земя скърбяща по отминалите синове. Колко още път с тебе ще изминем, за да се открием, аз не знам, но ден прекрасен ще изгрее и погледът ти дълбоко в мен ще бъде вперен. Реших да нарисувам една картина към това стихотворение. Другите две нямат. Нямам време просто да върша. Иначе тук съм представила едно стихотворение един мой приятел Димитър Димов, който е там със сакото. И нарисувах към неговото стихотворение картина. Да го прочета ли мимите? Добре. Казва се Рай. Ела с мен, подай ръка, погледни с очи към Божията зора. Колко е приятно всичко покрай нас. Планини високи, бистро извърче ни поздравява в захлас. Веселите птички чуроликат, музика прекрасна в душите вливат. Утрото е свежо, въздухът е чист, росата къпе всеки лист. Слънцето ни дава изобилна светлина, разкрива с лъчи тази дивна красота. Лицето ти чудесно нежно озарява, гали, милва те, живот ти дава. Във висините вятърът подухва, танцува с цветята, аромат разпръсква. Всичко диша в любов, изпраща благодарствен зов. Господи, благодаря ти, че изпълваш ме с живота нов.